дето аз смея влез. Скала, много трудно ми беше да дойда. Тия само там ме бият, ме ръчкат, ме то нещо страшно при тоя. Хасан Радан, аз се му бъркам името. Каза, мислеше, че сме от турската полиция, идваме да го отведем, че е крал Бакър оттам. Ненормалници, се нас на такива се натъквам. И вика, че ще да си помисли да се не дойде. И в крайна сметка тук ли? Не значи ще се опита. Не знам. Добре. Нека от студиото да заповяда господин Радан Стоянов. Аплодирайте го! Здравей! Здравейте! Как сте? Ма добре съм, бе, хама! Добре, предполагате ли кой може да ви търси? Ами, предполагам до 10, но намали кръга до 3. Значи, може да е Станка, може да е Бейга, а може да е Нина. Не знам честно. Значи няма на кой много да ви търсите. Да. Добре, искате ли да видите кой ви търси? Ма там има ли някой? Идете. Ами, нека да видим, хайде. Змея, махай пликай! Рачо, ти го праща ма! Къде ходиш? Къде ходиш, бе? Прекарам семейство. Какво семейство прехранваш, бе? Чак. Бе. 5 деца умряха, бе. Казаха ни без бой в студиото. Тогава след студиото, знаеш какво? Заради тебе. Изгубих си живота. Косата ми опада от тебе. Абе, това е от горската опашка, какво наложиш? Ами да, защото тя отпада. Абе, падала е плешива да носи останала. Косата, бе. Ма ни дейте. Дали ти казах, че ви казаха предупредих Михала? Ма дай как те се видите от студиото. Така, искам да се върнеш при мен. Ми няма да се върна. Моля. Моля, не моля, това е. Бе, не са прави на забавен, бе. Ще се върнеш при мен. Хала, кажи, че няма да се върна. Кажи да се върнеш. Кажи да не са. Абе, ти какъв се правиш тук, бе? Ей, Смея! Моля ви се, ни дейте. Застани там. Смея! Не се дейте, моля ви се, не се дейте. Ти каква си? Гледай, падай рисунката сега. Смея, Смея, не бой съдня. Не се бием, не сме такива хора. Да. Бе, ти ли, ма? Кажи, че се върна. Ама моля ти се, Раданя, моля ти се, виж каква хубава жена имаш, моля ти се, върни се, моля. Аз знал съм и по-хубави. Дале. Той. Коя? Коя у нас там? Какво ще ти кажа? Дай стояние. Сериозно? Да ще се върнеш при мен, решено. Няма. Абе, моля ти се, добре, кажи му, пред всички кажи, моля ти се, каква песен си написала за него. Кажи колко много го обичаш. Ай, моля. Ма да я спея? Изпия. Фефир? Фефир. Сериозно? майна, че ще е по... Ма те ще ме вземат за Бродвей. Бе, ще взема за правата и взема. Идейте и моля ви. Почва. Почвай. Да, Къде те- имате ли тапи да се сложа? Моля ви, започвайте с кейта. Много са проморли. Почвам. Песента се казва Дорадан. Написах я в есенните нощи, докато косата ми падаше. Да, като си скобала от конската лапа. Представи, бе! То купилата му брия изядохме я, бе. Вие сте вълшебници. Моля ви, за тия вълшебници. Ама, почвам. Почвай. Обичам твоите кафеви очи, обичам твоите криви зъби, обичам всяко килограмче от теб, а мой мили Радане. Малко фалшиво беше, ма нищо. Айде, реших да се върна при теб, ама пак ще те бия. Добре, бе, Радане. Хала, мерси, много те харесвам. Мерси. Благодаря. Хала, много те благодарим, ще изпратим цялата родина. Смея, благодаря ти. Смея и на тебе те благодарим. Мале, много с хубав.